Малко, хайде още малко. Давай, Жени, давай, Жени. Чудесно се справиш, чудесно. Напъвай, точно така. Напъвайте. Когато кажа боя, когато кажа напъвай с пълна сила. Хайде, когато кажа напъвай с пълна сила. Другарко Генадиева. Давай, чудесно! Ето го, юначето! Давай! Ето го, малкото юначе! Чудесен подарък! Чудесно! Доктор Генадиев, Да, имаме проблем във втора зала. решете го. Жена ми ражда. Изпускаме родилката. Ей, сега се връщам. Погрижете се за нея. Всичко ще бъде наред, другарко Генадиева. Всичко е наред. Ето сега ще ви приготвя. Момичето е от Варна. Студентка е в София. Роди момченце, 3 кг 450. Уж всичко беше наред и изведнъж започна да кашля. Казва, че не стига въздух. Бебето? Бебето е добре. Добре. Какво става? Реагира. Кърви ли? Обдишвай. Някой сети ли се да повика реаниматор? Пътува насам. Всеки момент ще бъде тук. Обдишвай. Какво става? Обдишвай. Изпадна в клинична смърт. Изтегли един адреналин. Обдишвай. Дефибрилатор, спешно. Обдишвай. Зададете на 260. Ето, обдишвай. Удар. 300. Зададете. Хайде. Обдишвай. Дръпни се. Достатъчно. Достатъчно, това е. Водете се на патолог. Трябва да приведат тялото към съдебна медицина. Сигурно емболия. Най-вероятно. Има ли близки? Съпругата е отвън. Час на смъртта 22:55. Не пипайте нищо, ще оставим така, докато дойде патолога. Пригответе и вещите, ще ги предам на съпруги. Бе. Момчетата винаги приличат на майките си. Да ви е жив и здрав, другарко Генадиева. Всичко наред ли? Да, като нова е.
Само да види Калин, нали? И ще ми кажеш. Всичко наред ли е? Добре. Почивай си. Доктор Кръстева, отидете да празнувате. Здрав да ви е. Щом Благодаря. на нова година се ражда, значи ще е късметлия. Дано. Идвате ли? Да. Доктор Кръстева сега ще заведе синът ми при Жени. Аз имам още малко работа. Година, другарки и другари, синове и дъщери на нашето скъпо отечество, Народна република България.
Ало, пратете линейка на... Пише София спирка 2293 на нарез 403 булевард Ляпчев. Има много ранени. Колко? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Аз съм лекар. Пратете реаниматор с линейката веднага. Ситуацията е тежка. Има един починал. Веднага. Как се казваш? Как се казваш? Иван. Иване, кракът ти е щупен. Много щупен. Слагам тази чанта тук. Обездвижваме. Идва линейка, всичко ще е наред. Как се казвате? Добре ли сте? Добре ли сте? Петко. Не мърдайте. Не мога да дишам. Петко, всичко ще е наред. Идва помощ всеки момент. Петко, ребрата ви са щупени. Ще ви обездвижа. Всичко ще е наред. Трябва да ви помогнете на 3 деля да се повдигнем. 1, 2, 3. Завръзвам ви. Вие лекар ли сте? Да, добре ли сте? Съпруга ми е там. Спира да диша. Трябва да го обърнем. Приятел, в части си, ела да помагаш. Идвай бързо. Как се казва? Как се казва? Обръщаме на 3. Как се казва? 1, 2, 3. Обръщай! Борил! Обръщай! Борил! Борил, аз съм доктор Василев. Имаш химикалка, приятел. Имаш химикалка. Да я видя. Кърпички. Кърпички, давай. Бориле, всичко ще е наред. Махни пълнителя. Ще направя разрез спокойно. Правя разрез. Готов ли си? Дай химикалката. Избърши. Дай кърпичка, кърпичка. Бързо, бързо. Дишай. Ще дойде линейка, Бориле. Василена, придържайте. Внимателно. Ей, приятел, как си? Как се казваш? Юли! Юли, днеска май ще пропуснеш училище. Юли Пелен! Госпожо, дайте ми шала си, бързо! Всичко е наред, приятел. Няма страшно. Наред, най-страшното мина. Най-страшното мина, миличък. Артерията е засегната, бързо! Господине, отдръпнете се от Не, пострадалия. всичко ще е наред, госпожо, притискайте тук силно. Аз съм лекар! Какво е това? Наложи се отвора. Методния пневмоторакс. В средата на улицата с Ще химикалка. кажа да ти ги донесат. Спешното дезинфекцирай, красавице. Не съм красавица, доктор. Ти да си говорила, ще умре момчето, носилка! Носилка! Всичко е наред, Юли. Притискайте силно. Всичко е наред, Юли. Айде! Браво, Юли, браво. Страхотен си. Одобрявате ли или не идеята за специален закон за борба с корупцията по висшите етажи на властта? 90% Операцията е след 2 дни. Всички хирурзи искат да участват. Това е добре. Колкото повече се състезават в работата, толкова по-малко интриги. И ти печелиш, и работата печели. Говорих с един колега от общината. Носят се слухове за новия кмет по здравеопазването. Но вие в общината друга работа нямате, нали? Само слухтите. Иване, готвят нов директор за болницата. Иска да те махат. На моята болница. Как си я представяш? Току-що съобщава за зловещ пътен инцидент на автобусна спирка в София. Автомобилът се е врязал директно в чакащите пътници. В социалните мрежи се появи любителско видео с кадри от катастрофата. Наш екип пътува към мястото на инцидента. Да. Станала е голяма катастрофа. Гледам по телевизията. Още нямате информация. Какво е положението? Наредих от нощната смяна да останат. Ако се наложи, ще слязат и ги колеги от отделенията. Схватих и нашата линейка. Справяме се. Ще те държа в течение. Поеми триажа, кажи на старчета да направи справка за свободните легла. Искам всички да
и вземете си такси. Моля ви. Защо? Не може да влезете тук. Един липсва. Къде е новия? По график трябваше да е тук. Доктор Романова, може да се наложи да вземе един от вашите. Нямам повече хора. Всички възможни са тук. Лили, кажи на дежурни. Болно, вкарайте го в третата. Буквално. Раз, два. О, леко, леко, леко. Оп! Леко. Бързо към интензивното. Шокова! Операция, услужих му с химикалка, той се ряза тук и я заби в раната. Какво? Поне потвърдена информация, лекарят от екипа на болница Свети Кирил. Сега вече ме разсипаха. Доктор Александър Василев, къде е спешното? Най-после шефа на спешното ви Къде е чака. спешното? По коридора в дъното и вдясно. Чакайте! Съм доктор Александър Василев. Извинявам се за закъснението. Много лошо започваш. Трябва да те уволним още преди да сме те назначили. Бях на мястото на катастрофата и оказах първа помощ. Така! Нямаха показ пътник, трябваше да реагирам. Ако пациентът не успее да оцелее, ще имаме проблем. Свържи го. И ти ще си бушона. Нека поема момчето, а? И си влизи във втора. Професор Геннадиев, журналистите не спират да ме питат за някакъв, който оперирал на автобусна спирка с нож и химикалка. Твърдят, че от нашите. Какво се оказа? Че е вярно. Това е новият от Варна доктор Александър Василев. Какво правим? Какво правим? Какво е състоянието? Губи много кръв, налягането паден и нищо не се вижда. Да го изгубим, докато се мотаеш. Фу, не е истина. Скалпел.
Не съм го интубирала. Скалпел. Не е готов. Нямаме време, изпускаме го скалпел. Тубус шестица. Натисни ми. Разрез. Карай тъпата тръба. Това ти е работата. Искаш ли ти да опиташ? Няма цял ден да ти върши работата. Пинсети. Калтер. Не крактирай. Аспирация. Компрес. Обдишва се двустранно. Сигурно прикриваш липсата на опит, като рискуваш безсмислено, само че в тази болница не е така. Тук се бори с болката на пациентите. Се борят те да оживеят. Виждала съм ги много като теб. Идват за да покорят света и се тръгват преди да дочакат сутрешния рапорт. Кърви! Компресия още, давай! Значи колко е смело. Като беше малък, имаше един зелен дракон, много му помагаше. Той вярва в него. Или дръж за дете. Вие ли сте съпругата? Да. Той е стабилен. Трябва малко време преди да ви пусна. Изчакайте тук, сестрата ще ви вика. Благодаря ви, доктор. Снеската е рупторирана, подгответе за операция. Доктора, как е детето ми? Нямам информация, но сега трябва да ви оперираме вас. Моля ви, кажете ми къде е детето. Вижте, положението ви се влошава. Ако искате да го видите, трябва да ви оперираме. Никъде няма. Не ходя преди да... Мире, бързо във втора. Побързи. Бързо. Спокойно, само спокойно. Моля ви. Втори адреналин. Не обещава живот, като не си сигурен. Това е закон. Майката иска да знае как е синът ти. Няма да влезе в операция, докато не разбере дали е жив. До момента ресусцитацията не дава резултат. Фаз изтоли от 20 минути. Според теб жив ли е? Какво да й кажа? Айде, Юли! Айде, приятел, буди се, майка ти те чака. Айде, Юли! Отдръпни се от пациента и го обяви. Стопни. Синусов ритъм. Кажи на майката, че момчето е добре и ще живее. Това път проблем 5-0. Браво, докторе. Затваряме. Браво, Юли. Жеко, дай ми телефона на професор Камбуров от Варненския университет. Свободно. Камбуров. Ало, Камбуров? Професор Геннадиев, здрасти. Гледах новините. Голям шум се вдига. Заради той, дето ми го препоръча. Слушай, ти сигурен ли си в него? Професоре. За Василев се е подписан с двете ръце. Не може да оперира с джобно нощче и химикалка. И без това всички са настръкнали срещу нас. И само това чакат. По-добре ли щеше да се почувстваш,
ако ги беше оставил да умрат там на спирката. И все пак, ако умрат, ще изгори, може би, моята глава. От сутринта само министърът не ми е звънял. Едно ще ти кажа. Много малко колеги биха реагирали така смело. Точно това е проблемът. Дай му шанс, моля те. Няма да сбъркаш. И не му казвай, че съм ходатайствал за него. Честолюбив ще се тръгне. Трябва да свършим. До скоро, приятели. Секретарката на министъра се обади, чакат ви в министерството. Наказаха ли за какво? Здравейте! Колеги, свършихме отлична работа. Всички приети пациенти са стабилизирани и вън от опасност. Благодаря на тези, които останаха извънредно, за да овладеем ситуацията. Моля, никакви изявления пред медиите, без преди това да сте ги комуникирали с мен. Да. И вече сме в новините. Продължаваме да следим случая с ударените пътници на автобусна спирка по-рано днес. Хората, оказва се, са спасени благодарение на болница Свети Кирил и младия лекар Александър Василев. Еха! Поздравления, доктор Василев! Поздравления! Това може пак да ви потрябва. Няма да му потрябва. А сега се връщаме към нормалния режим на работа. Благодаря ви още веднъж. Нали изглежда момче. Откъде се взе? От Варна. Това е предимство. Що? Защото може да няма къде да спи. Наталия Павлова, пиар на болницата. Голям стрес ми вкарахте днес. Вкарах. Стрес. Медиите ви търсят под дърво и камък. Трябва да ви инструктирам. Извинете, но трябва да си допиша доклада. 19:30 пред централния вход. Аз ли? Не закъснявайте. Бързо се ориентираш. Готине. Не искам някой да ме изпревари. Артерията е засегната бързо! Ситуацията е тежка. При вас е доктор Василев. Бързо! Скайте силно. Всичко е наред, Юля. Хайде! Бързо, бързо! До сега бях в министерството. Превърнахме се в... Аз се надявам на милостта ти. Аз ще те изпратя. Няма нужда. Ти да се излагаш през цялата болница.
7:30, защо закъсняваш? Какво? Имахме уговорка. Забравих. Виждай да го оставим за някой друг път. Шегуваш ли се? След всичко, което ми причини днес. Преобличам се. Виждам. Винаги ли си толкова напорист? Ще гостуваш в сутрешен блок в ден съобразен с графика ти. Ще говориш кратко и ясно, без импровизация. Виж, медиите не са моята специалност. Защо не ми разкажеш нещо за колегите? Ти без това май знаеш всичко за всеки. Знам твърде малко за теб. Този е ненормален да ти го хваляш пред всички. Моля те, успокой се, никой не е умрял. Той е циничен, арогантен и безочлив тип, който днес просто извади късмет. Защото ако днес нещо се беше объркало и пациентът си беше отишъл... Доктор Василев, доктор Захариева не спира да ви хвали. Има защо. Ако не бях аз, смяната и ще да бъде пълен кошмар. Ето, виждаш ли за какво ти говоря? Днес сряза момче почти в съзнание. Ти беше готова да го видиш за мъртъв. Аз спасих пациент, който ти беше отписала. Направих всичко възможно. Явно възможностите са ти ограничени. В провинцията сигурно е практика да се държите така, но тук има правила. В противен случай, взимаш си турбичката, Доктор Захариева. Да тръгваме. Искаш ли да хапнем нещо? Уморен съм. И с мен се държи така понякога. Макар, че съм и шеф. Не е лично. Те жените май винаги приемат нещата лично. Внимавай как говориш на Биляна пред шефа на спешното. Те са гаджета. Това обяснява самочувствието й. До утре. Да. Ало, Саше? Казаха ти името по телевизията. На работа съм. Говорят тук съседите за тебе. Имам проблем. Спряха парното. Аз ти оставих всички пари. Сега нямам тук в София
Ой, храната е ужасна. Сменяме. Сандвич? О, За да. кисело мляко. Благодаря много. Топъл е без от тук. Превръзката е суха. Всичко окей. Добре. Пациент пита сестра. Вие храна на лежащите давате ли? Тя вика, даваме, ама те ходещите я изяждат първо. Знаеш ли какво да свалиш от сестра през нощната смяна? Дежурния лекар. Да. Много добре. Как е мама? Оставайте. Извинете. Професор Геннадиев, много се радвам, че съм част от екипа на болницата ви. За мен е чест. Баща ми, още ли си тук? Ето го, това е новия. Александър Василев. Дай да те закарам само да взема ключовете от колата, че пак ги забравих. За мен е чест. Значи ти си този, който цял ден ми къса нервите. Дай да те карам, Още един ден като този аз ще съм за болница. Биляна долу ли? Идвам. Елате тази вечер у дома, майка ти ще направи пържолки. Вече ги е сложил. Да му се не знае. Абе, пусни ме, бе, говедо! Тя е жена на новия заместник кмет по здравеопазването. Ти наистина си адски самовлюбен и арогантен. Ти се провали.